Здравейте хора, мина време и отмина времето. Днеска ще ви покажа един клип за Kiss Chest. Ами, по-точно сега ще отваряме малко честове. Просто започнем с най-готините. Два. И ми се падат тези двата. Подбери този един по един, защото аз не искам да ги хабя всичките. What? Странно. Гали Галил Ар. Добре. Супер. Това е добре. О. Добре, тук ще го пуснем на 2 и да, това е супер хубаво. Повече по-добре. Гърлото ми. Ехо. Уф. Добре, пускаме този зеленият, защото ма кефи. Добре. Негъв братат. Добре. Сега... няма да се го продавам. Един по един, защото така по-лесно ще спечеля някакви нови пистолети, сигурно. Окей. Това е супер. И... добре, това го нямам, но не е чак толкова лошо. Сега пускаме... как може да го пропусна, Това беше много гадно. Да видим сега последния път тези и два дни същи лад. Буп! И... о, ес! Амп 45, супер! Вей, майко, видяхте ли какви пистолети имаше? Вей, майко. О, супер. Тук пак ще отварям два. Защо пропускам едни готини? След един и другия също е готин. Кеф има. Супер е. Тези... гадно! Това му е хубаво, човече. Тук... блу АК-47 и направо как блести изглежда. Тук ми се пада. Добре. Това много малко струдно изглежда супер. Може да ги запазя. Майко, искам някакъв много хубав, например такъв червен. И така. Хайде, хора, останаха още малко. Yes! Първо да видим това после. Добре. Пропуснахме много яки неща. Окей, да пробваме дракъм. Чест и... какво е това?
колко струва. Това трябва да го снимам. Не, забравих го. Ще го снимам друг път. Вай майко хора, 60 нищо. Струва направо, няма как да го продам. Още малко често останаха. MP7, тъпо. Аре последния чест, моля, нещо хубаво, моля, плиз. South of. Гадно. Това бяха чествите и много хубави оръжия направо, човек, хора. Хора, това бяха много хубави оръжия, особено тази ножка. Много е готина. Аз ти гледам. И чакайте. Едни слаби. Бе, продадох го. Но поне не беше. Така. Вече стана супер. Добре хора, това беше и от нашето отваряне на честове. Това беше супер, бе, хора.